Представям ви първите ми гости днес. Млади хора, казах, с които искам да празнувам нашия национален празник. Те са създателите на сайта Българската история, Иван Кънчев и Йордан Субев. Не само вие всъщност сте създатели, нали? Здравейте. Здравейте. Колко души сте, които създадахте този сайт? 6 човека сме като цяло, 5 момчета и едно момиче. Много силно мъжко присъствие. Да. Разбрах, че нито един от вас не е историк. Да, това може би е интересното. Постоянно хората ни питат история ли учите, най-вероятно с това се занимавате, но всъщност учим съвсем различни специалности, главно Софийския университет. Ти какво учиш? Международни отношения. Йордане, ти? Аз съм първист, учи право, първи курс. Добре, откъде у вас двамата? Ще говорим за вас, да, защото другите ги няма. Но това е важно за зрителите да знаят, че нито един не е историк от създателите на сайта. Защо, откъде дойде любовта ви към историята? Ами аз още когато бях малък, знаете, децата, докато си играят, любимото им нещо са войниците. Войните като цяло не знаят какъв ужас е това всъщност. Да. И от малък си. Те го гледат от романтичното. Рицари, битки, такива приказки за едни времена, които отдавна са отминали или дори не са се случвали и още не знаем. Кой ти ги четеше тези приказки? Някой те е запалил? Родителите ми, да, родителите ми. Има ли историци сред тях? Не, няма. Баба, дядо, учител? Не, няма. Не. Просто хора, родолюбци, които обичат историята и са ти я разказвали занимателно. Да. А с теб, откъде е лидер? Аз нямам никаква представа, това ми е може би най-трудният въпрос. Някакси постепенно се случиха нещата. Комплексни са най-вероятно факторите. Било то семейството, сигурно се изиграва роля, учителите в училище също, което може би е най-важното нещо. Аз това си помислих. Да, аз това си помислих, че може би сте случили на добър учител по история. Със сигурност. Къде сте учили? В френската гимназия. Другите заедно. Създатели на сайта, те? Ами, почти всички сме учили в френската, само едно момче има, което е от Бургас, от Сърдец всъщност и от Бургас. Кой е този учител в френската езикова гимназия по история, на когото трябва да благодарим? Никола Дюгеров се казва, наистина трябва да му благодарим. Много просто успя да запали целият клас, въобще всички ученици, на които преподава, да се интересуват от историята, да не е просто едно задължение, което трябва да го отметнат поредното контрол на поредните дати. Наистина. Очаквахте ли, че този сайт ще има интерес към него? И кои са хората, които влизат и ви четат? Знаете ли, млади ли са, стари ли са? Има всякакви хора, които ни четат. Всъщност, истината е, че всичко започна от Фейсбук, близо една година. После решихме да направим и сайт с помощта на наши приятели. Организирахме се, направихме сайт и се оказа, че сме доста по-честни, отколкото някога сме се надявали. Първоначално всичко започна чисто от любителска гледна точка, като между приятели нищо сериозно нямахме. Какво замислихте първо да качите? Коя беше първата ви, така, първия герой, за който искахте да разкажете? Като цяло, наистина странно се получи, защото ние случим движение. Започнахме от едни постове във Фейсбук, които смятахме, че ги четат нашите приятели. Те пък се събраха много хора, вече сме към 60 000. Решихме да направим и сайт и там. Вие сте една партия, бе, хора. А не, тук не искам въобще да... Не искаме да се развиваме. Това не е актуално, за това много да се говори. Да. Но вие бихте могли да бъдете наистина една партия, нали? Толкова на теория много. Бихме могли, да, наистина. Да, и за кого първо разказахте? Мисля, че разказахме първо за един наш така доста любим персонаж в историята, полковник Владимир Серафимов, но и доста забравен за жалост. И на мен ми се иска днеска за него да разкажете. Имам им едно малко откъсче, което, колеги, може ли да видим? Заколение.
страхотно изречение. Героите не умират, ако самите ние не ги убием с нашите ръце. Забравата ли е всъщност смъртта на героите? Да. Ами, момчета, аз ви благодаря. Благодаря ви и ви благодаря от името на нашите зрители, защото аз от вас научих за този герой български. И колкото хора днес запалим да влезнат нови посетители на вашия сайт, ще могат там да прочитат повече. Но защо този човек е толкова важен за нас, българите, и е трябвало да го знаем и да го помним? Освободителят на Родопите, нали? Защото той извършва един подвиг, който не е оценен качествено. Хората, които помнят полковник Серафимов, са хората от Родопите, а трябва да го помни цяла България. Той е един човек, който с много малко войници успява да, близо 3000, около 3000 войника, успява да отблъсне една близо 40 000 османска армия. Той е човекът, заради когото в момента Смолян и много села около Смолян и тази част на Родопите се намира на българска територия. Всъщност. Това е един човек, който отрича, отказва да изпълни заповед на главното командване, което има страхотни последствия по-късно върху живота му, за да спаси българи. За да спаси българи. Невероятно впечатление ми направи това, което прочетах, че когато искат да го направят генерал, той казва: не, мен хората ме знаят като полковник Серафимов, искам такъв да си остана. Мисля, че доста огорчен си отива. Като цяло, със сигурност в момента би бил по-огорчен според мен. Все пак, по това време, което е живял царско време, хората са си тачили героите. Даже много, докато правихме филма в Родопите, научихме доста интересни факти. Например, той доживява момента, в който започва да се строи паметник, посветен на него, и отива и на самото откриване и посрещат на ръце. Но буквално на ръце. Хората са строили арки специално, за да го посрещнат. Истински герой. Истински герой, да. А защо казваш, че би бил огорчен, ако живееше днес? Еми, защото не го знаеме. И ние попаднахме... От това или от това, което се случва днес в нашата България? Може би от това. България. То май ще е доста огорчен. Доста огорчен. Знаеш ли колко много наши герои ще бъдат доста огорчени, защото след малко ще говоря с... съм поканил един млад режисьор, който пък направи филм за Ботев. Искам да ти кажа, че там темата е същата за това колко биха били огорчени нашите герои, ако видят какво става сега в България. Обачето и вие двамата казвате, не, политика, като че ли ви обидих с това, като го казах. След като всички се дърпате и не искат да влезнат в политиката, тя остава в ръцете на нечитавите. Според мен винаги ще се намери човек, който да поеме кормилото на държавата, така да се каже, малко по-исторически. Не знам дали, ние сме много млади, за да мислим такива неща. Ние сме на 20 години, малко ни е рано за политика. Вие сте страшно млади. Yeah. А ако си представим историята на България като диаграма, кой е върха, пикът на България? Често сме си говорили и сме спорили на тази тема, защото ние често си спорим в екипа, но може би се обедняваме около мнението, че пика и върха на тази държава е след освобождението. Защото наистина тогава една държава, която 5 века на практика не е съществувала, хората са живели с възраждане, но наистина икономически било то военно или всякакъв наистина огромен подем. Ние много се вдъхновяваме от тези истории, главно защото разказваме главно за такива хора, живели по това време. Хората отиват, учат в чужбина, но решават да се върнат, за да помогнат на държавата и остават да живеят тук. Това е един пример, който в съвремето като че ли се повтаря по един малко различен начин. Хората отиват с чужбина, за да учат и да се специализират, но не се връщат. И много хора отиват на горбет, а не и да учат дори. Да. А сега къде сме, ако това е пика след освобождението? Сега къде сме? Под нулата ли сме? Ние като цяло сме малко така прекалено позитивни дори понякога. Мислим си, че всичко може да се оправи. Вашата гледна точка. Ние сме младите. Виждаме хилядите хора, които са фенове на нашата група, на нашия сайт. Хората, които ни четат, хората, които коментират и казват: аз обичам България. Хората, които стоят зад нас и ни подкрепят, които са ни дарили парите, с които успяхме да заснемем този филм, посветен на тази велика личност. Хората... Да, това е важно да кажем на нашите зрители, че вие съвсем сами сте го направили, просто подкрепени от хората. От хора, да.
никаква институция и никакви държавни пари не съдат за това. Това е важно да се знае. Понеже съвсем малко време ни остава, за да има време и за другите ми гости, просто кажете още няколко други герои, имената им, за да се поровят нашите зрители, да открият нещо. Аз на първо време се сещам за генерал-майор Константин Каварналиев. Това е поредният човек, който абсолютно незаслужено е забравен до някъде. Не до някъде, ами напълно почти забравен. Той е участник в сръбско-българската, в Балканската война, но това, с което е запомнен и това, с което е забравен, е Междусъюзническата война, 1913 година, когато той се бие край Кукуш. Там той защитава пътя към София, де-факто, защото ако позицията на Кукуш падне, гърците, които тогава са воювали срещу нас, трябва да тръгнат към София. Той се сражава с 3000 войника срещу 42 000 гръцки. Жертва живота си в атака на нож, побеждава и гръците са отблъснати. Има примери такива, има хиляди. Имам един кратък друг любим пример. Едно Райчо Николов, 14 годишно момче, по време на Кримската война решава да преплува Дунав, за да сигнализира тогава на руснаци за бъдещата атака на Османската империя. Ето. Интересно е, че той не може да плува. Не може той... да плува, да. Криво, ляво, стрелят срещу него, не успява. Кучешката, да. Така да, да се каже. Не знаем как, нали? Но стига. Но стига. Аз като жена пък искам да ви питам, има ли жена герой, за която разказвате на вашия център? Да, аз си спомням за една хубава история за едно. Също тя е, той е момиче. Казва се Василка Зойчева, знаят я повече като Васка Зойчева. Дори Великия Вазов има стихотворение посветено на нея. Казва се Паща си ти. По време на сръбската окупация в Вардарска Македония, сръбският престолонаследник минава през българските земи, които са били под тяхна власт, и пита, вижда Васка Зойчева, тя е била, мисля, че към 7 годишна, много малка, и я пита, баща си ти, сиреч, каква си ти? Тя му казва, аз съм българка, за което той удря плесница. И след това следва един натиск върху семейството да отрекат тези думи така нататък, но че не е те, и пари се предлагат, и имоти, те отказват и това остава едно петно върху престолонаследника на Сърбия. Да, виж каква история ми разказахте. Момчета, аз се радвам много, че макар и на патерици си празнувам националния празник с вас, защото покрай тези бунтове, покрай тези... Айде, само бунтова ще ги нарека навън на улицата толкова дни. Се изговори страшно много за това, че младежите са лумпени, безпросветни, че не могат да се изразяват, че нямат почет към никой, че само надигат бутилките с бира, полупяни, изроди били излезнали на улицата. Аз се радвам, че днес зрителите на БНТ 1 видяха едни други лица. Лицата на моята България. И ще продължа да ви ги показвам. Благодаря ви за това.